И така, очакваме Мартин Кирафески да ни даде знак в първия момент, в който имаме решение вече на съда. А иначе имаме и регистрация от хората на Корнелия Нинова. Това, за това БСП да участва на изборите. Тепърва ще видим дали това ще бъде осуетено след решението на съда, разбира се, който трябва да постанови кой е лидера в момента. Ирена Тодорова ни дава Алгафари си тук при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте и на вас и на вашите зрители, чии слушатели. А така, да започнем с това, което видяхме преди секунди буквално, а преди минути то на практика се случи тази регистрация на БСП. Имаме БСП, ДПС, две формации, които освен, че се наблюдава един процес на разпад, но има сюжетна линия, юридическа, като казус, която създава въпроси как ще се явят на 27 октомври на изборите. Аз не мога да се изкуша да коментирам юридическата страна. Не, от чисто политологична гледна точка, самия процес. Тъй като с вас вече десетки пъти говорим за криза на демокрацията и проблем с качеството на самата демокрация, ние виждаме вътре в самите политически партии как това отеква. Тоест, голяма част от не само партиите на прехода, а всички партии, които наблюдаваме в момента, имат един огромен проблем с вътрешнопартийната си демокрация. И виждаме едни структури и организации, които функционират по правила, създадени единствено и само да обслужват моментните политически лидери или техните председатели. Това, което виждаме в БСП, е изключително тревожно, защото ако има Национален съвет орган, който изключва лидера на партията, всеки един друг опит за устояване на някаква друга политическа линия, по-скоро показва немощта на съответно на този лагер или случая на Корнелия Нинова, въпреки решение на партиен орган да се противопоставят и да правят всичко възможно, дори на пук на Българската социалистическа партия да направят някакъв друг ход. Господин Алгафари, криза на демокрацията ли се наблюдава в момента или нещо друго виждате вие? Не е криза на демокрацията. Демокрацията ти дава правото да избираш, да си в едната посока, в другата посока. Демокрацията е да имаш съд или прокуратура, които да действа според правилата. Но това, което се случва в БСП и в Движението за права и свободи, според мен е само за някои души е интересно и това са лидерите им. Смятам, че общо взето хората, обикновените, нормалните хора, въобще не се интересуват от това дали ще ги управлява един дерибей, или ще ги управлява един феномен, или ще ги управлява един кръг от хора близки до парите в БСП, или друг кръг от хора, които са близки до парите в БСП. Не съм видял нито от едните, нито от другите към този момент да са направили нещо, кой знае какво за техните избиратели, за тези, които се водят, че са победните, нишите, ощетените. Общо взето някаква караница е за това, кой да може да държи маркуча и с него да полива. Дали ще полива в ляво, или ще полива в дясно. Цялата работа е за това. Иначе никой не се интересува това. Ето, хората са в безводие, хората си изнемогват и това докара, че тези караници, които ги има в момента по върховете на политическите формации, до това да очакваме на тези избори да паднат под 20-25% избирателите. Освен на така интересното сравнение с маркуча, което ми направи впечатление и поливането от едната или в другата страна, искам да ви попитам, вие виждате ли в момента демокрацията, онази, която е съд и прокуратура да действат по правилата? И го казвам в контекст. ВСС дава ход на процедурата по избор на нов главен прокурор и заседанието приключи преди малко. ВСС се изтекал мандат преди 2 години. След като и ДПС и БСП са хора, които са с достатъчно добри юридически познания, хора около тях, са стигнали до това да си решават проблемите там, това означава, че те търсят някакво демократично решение именно там. Не го търсят в редиците си, не го търсят в конгреси, не го търсят в допитване до хората, които са техните избиратели, обръщат се към прокуратурата и към съда, което за мен означава, че тези две партии, които смятат, че са демократични. За партиите? Добре, въпросът е, съда и прокуратурата работят ли по този начин, по който вие описвате демокрацията? Смятам, че към този момент, като че ли работят.
точно по този начин, демократично, защото имат правото едните, защото можеше да бъде по малко по-различен начин, едните да ги отхвърлят още в самото начало, да им кажат, вие нещо не сте донесли една бележка или не сте изпратили правилно да, някакъв документ. Вие говорите в контекста на политическите субекти, аз говоря за малко по-глобалния въпрос, за функционирането на прокуратурата. По-глобално, и явно, че има някакъв проблем, но тъй като не виждам хората да са възстанали, не виждам да са тръгнали на революция. Ама това ли трябва в крайна сметка? Трябва да... Друг начин няма. Другия начин е да ходиш да избираш, но ти не избираш нищо. Ти избираш между едни хора, за да работи съда и прокуратурата, ние трябва да излезем на улица и да протестираме. Ако нещо не ни харесва, със сигурност ще излезнат, защото ще бъдат недоволни. Но явно, че хората са доволни. Защото към този момент, доколкото аз поне виждам, хората нямат някакъв особен проблем с прокуратура и с съд. Да, искат някаква мъст. Тези, които са загинали децата им, примерно по улицата, искат мъст да има, но прокуратурата и съда си вършат работа според закона, който са го гласували народните представители, и смятам, че върват в демократична посока. Бих казал, че искат справедливост. Имаме проблем дори с вещи лица, но пак влизаме в друга конкретна тема. Към този момент не виждам да има толкова недоволни хора. Аз по-скоро посочвам всичко това, което научихме за правораздавателната ни система, за чудовищните неща, които са се случвали, за разследването на антикорупционния фонд, за Мартин Божанов, така наречен нотариуса, който беше по-късно разстрелян, убит. Създадената временна комисия в парламент, там и политиците се намесиха да я създадат, да говорят, да изясняват факти и така нататък. И какво от това? Всъщност, голяма част от нещата, които господин Алгафари току-що посочи, са по-скоро в подкрепа на моята теза, че ние имаме проблем с демокрацията, и ще обоснува защо това го твърдя. Лизи Ямполт от неговото изказване казва така: има липса на интерес, има липса дори на доверие, ако щете, към политическите лидери и към политическите партии. И това е един от знаците, че ние имаме проблем с функционирането на демокрацията. Липсата на интерес. Защото България е демокрация, така наречена от представителен тип. И когато ние не изпращаме в парламента хора, които не смятаме, че ни представляват и обслужват нашия частен директен интерес, ние вече имаме проблем с представителността. Липсата на интерес е част от този проблем. Другия компонент е липсата на правова държава. Да, само секунда преди правовата държава. Всъщност има резон в това, че всъщност гражданите май сме отслабили своя глас. Мисля, ние нямаме гражданско общество, нямаме този заряд, в който да посочим. Апатия ли е настъпила сред избирателите? Виждаме го и по избирателната активност. Много са компонентите. Или... Тук държа да кажа, че ние сме свели демокрацията до два компонента. Евентуално селекция на политически елит, т.е. по време на избори, евентуално, защото виждаме критичните нива на активност. Да. И от другата страна е протеста, за който стана въпрос, който виждаме, че той все по-малко отсъства като инструментариум на демокрацията. Само, че има едни институции посредници, които между другото липсват категорично в гражданското общество. Това са всички граждански и неправителствени организации до голяма степен. Това са, ако щете, хуманитарни, еко и всякакви други структури. Включително и организации, които се занимават с... Тоест, тя ги нямаме като глас. Нямаме ги, защото те са реалният инструмент, който посредничи между гражданите и политическите партии. Тоест, ние имаме до голяма степен и неправителствени организации, които функционират като частни фирми, а не непременно като структури, които са... са фокусирани около някакъв идеал, кауза, цел, интерес и прочие. Така че това, което виждаме дори с съда и с правата държава, е проблем. Защото ако господин Алгафари казва, че до голяма степен функционират демократично тези институции, аз веднага задавам въпроса, защо абсолютно пък всички политически партии, най-вероятно без ДПС на Доган и ГЕРБ, оспорват именно тази хипотеза, че тези институции функционират демократично. Така че едно е нашето лично усещане, друго е разпространеното мнение в обществото. И то категорично е за правовата държава. За правовата държава. Тя е компонент от демокрацията. Липсата на справедливост, за която вие говорихте, също е компонент. И липсата на усещане, че хората са представени във властта. С революция ние не може да променим нито конституция, нито правила, нито прокуратура, нито Висш съдебен съвет. Не може ли? Не можем, разбира се, защото ние излъчваме своите уж по-компетентни представители във властта, които имат механизма да го случат това. Така че ние... Тоест, само с революция и само с излизане на улицата, не трябва ни селекцията да присъства. Трябва ни качество на политически елит. Имаме ли качество на политически елит, господин Алгафари?
идват избори пак. Имаме, със сигурност имаме, след като имаме толкова политици, които да, от време на време някои се излизат от сцената, други се качват на сцената. Но тъй като днес е 9 септември и можем да се върнем в онези години, които ние сме ги преживяли, по-малите не са ги да, бе, ние говорихме за това между другото днес, но... Да, дали тогава имаше демокрация или нямаше демокрация, ми тогава имаше избор между едно и едно. Сега имаме възможност да избираме между 400. И от този, това голямо разнообразие, дали това спечелихме толкова много или не спечелихме, не мога да кажа. Защото едно време знаехме, че отиваш в магазина и имаш сирене три вида. Краве, кой беше, овче ли беше и смес някаква. Имаше три, сега имаш 50-60 вида сирене и това ни обърква. Това ние не бяхме подготвени и до ден днешен сме подготвени за този избор, който трябва да го направим. И когато не си подготвен, правиш и грешки. И тези грешки до там, като продължиш да ги правиш грешки, се стига до това, че в един момент в държавата да се разпореждат 4-5 човека, които са лидери и те са тези, които назначават политиците под себе си, те са тези, които ще назначават и прокуратура си, защото няма кой да им се опълчи. Няма такива хора в момента в България, които да са готови в името на доброто на хората да изкарат колкото могат хора на улицата с опите и с вилите и да въведат ред. Дали ще могат да сменят, ще сменят всичко. И конституция могат да сменят, и прокуратура могат да сменят всичко, когато застанат едни с опите пред вратите на тези институции и се сменят. И правят нови правила. Изкушена съм да вляза в тази дискусия, но и от историческа перспектива, между другото, понеже говорим и за ключови дати, може би съединението е единствена ключова дата, която може да говори за този революционен полъх, за който господин Алгафари говори, но традиционно в българската история и въобще политическата ни култура няма този класически революционен полъх и дух, който ние виждаме, например, в обществата в Западна Европа или пък в Централна Европа. Така че ние до голяма степен имаме една поданическа политическа култура, която означава следното. Вълнуваме се много от политиката през нейния негативен характер, по-малко се съотнасяме към нея като пряки участници в политическия процес и повече предпочитаме някой да ни представлява и да не носиме ние конкретно отговорността за политическите действия. Ама да пишем в социалните мрежи. Така да... Това е трибуна, безспорно, която ни дава възможност да изразиме някаква позиция. Там не ни личи поданическия дух. Там не. Той личи обаче... Това разбира се. Шеговито го казвам, защото е факт. Наистина, в социалните медии има много недоволство. Забравят избирателите и хората забравят. Когато имаше някакъв много голям проблем на отсечката, примерно от Бояна към Младост и се направи тази почти магистрала, хората го забравяха, че какво беше. Но това беше направено. Това не се сещат за него. Сещат се само за негативното, както споделихте. На нас ни харесват негативните новини, независимо дали са в политическия, в обществения или в какъвто и да е друг характер. Това ни харесва. И не сме готови да се надигнеме революционно, не за нещо, защото смятаме, че и като се надигнеме, какво ще се случи. Ще взема се докарат едни други. Тоест ще дойдат едни други хранотутници, които трябва да ги храним. И се стига до има една басня. Ама такава. Това не е ли примитивно мислене, обаче? Не е примитивно, защото... Ама какво да закриваме държавата? Значи... Някой трябва да бъде в законодателната власт, в изпълнителната власт. Така сме оцелявали и сме живяли не е лошо. Включително, когато сме били в рамките на Османската империя, не си спомням да са имали някакви, кой знае какви вълнения, такива да правят големи въстания. Това не е имало. Били сме си обсъзето добре. Едно обаче е сигурно, понеже говорим доста, пак говорим задълбочено, но по-глобално гледаме на картината. Дайте да влезем на датата 27 октомври или по-скоро след 27 октомври, дните след това. Чуваме заявките, например, на Борисов, хващам се за него. Ние сме първа политическа сила, казва той. Ние сме се позиционирани най-добре от всички, който иска да се позиционира до нас. ППДБ казват, докато Борисов и ГЕРБ не се разграничат от Делян Певски, ние няма да се образно казано позиционираме. Те казват коалираме, защото това беше конкретният ми въпрос. Възможно ли е мнозинство? Това е въпросът ми. Много сложен въпрос. Не мога да кажа със сигурност. Ясно е, че така или иначе Борисов ще е този, около когото ще се завърти следващата управленска конфигурация. Тоест, без ГЕРБ СДС, според вас няма как да има мнозинство и евентуален редовен кабинет?
Ами не, няма как да се случи по няколко причини. Първо, процентите за ГЕРБ са най-високи, т.е. те ще бъдат категорично първа политическа сила. И ако започнем да разлежаме профила на следващите партии, нали, сега трябва да спекулирам, но да речеме Възраждане, там има един фронт, който е анти... Много е трудно да се погледнат другите партии, защото не знаем именно, коя не знаем, от коя фракция, нали, кой ще влезе. Да. Права сте, така че особено трудно да говориш, когато има един вътрешно партиен разпад на част от ключови субекти, които ще бъдат в парламента, да твърдим, че може около някой друг да се състави, да се състави коалиция, освен около ГЕРБ. Господин Алгафари, финални думи? Стабилните партии, които ще бъдат в Народното събрание, са политическа партия ГЕРБ, Възраждане и ППДБ към този момент, защото може да се случат и други истории около листите. И при тази конфигурация, която очертавате... При тази конфигурация има няколко възможности. Първата възможност, която я виждам, това е ГЕРБ с ППДБ. Втората възможност е ППДБ с ГЕРБ. И трета възможност е нула. Нищо. Тоест, възраждане да получат и 120 народни представители вътре, няма да могат да се върнат преди, защото никой не иска да бъде с тях. А когато се говори за Осим Пеевски, доколкото си спомням, съвсем доскоро ППДБ бяха в прегръдката и на Делян Пеевски и направиха немалки реформи с тях в Конституцията. Така че... Сега да казват категорично да се... с него не. Анти-Пеевски коалиция е единствената възможност, цитирам. Това сме го чували при това и с Бойко Борисов беше за никога по никакъв начин. Но... Допускате отново обрати да управляват заедно. В политиката трябва да се обърнат, особено към едно... изказване, което на времето го направил, ако не се лъжа, Чърчил, че в политиката няма приятелства и има винаги вечни интереси. Интересът към този момент на двете политически формации, ППДБ и ГЕРБ, е да бъдат заедно, да направят правителство. Другия вариант е да чакат, докато не се появи някой друг месия и да ги изгони всичките от храма. Финално изречение. Явно ще чакаме и месията, който да изгони всички от храма, но той няма се появи сега до 27 октомври, така че да имаме търпение да видим какво ще се случи. А през 26-та година дали ще се появи? Аз разбирам провокацията във вашия въпрос, но... Не, то не е провокация. Говори се, че политически наблюдатели твърдят, прогнозират, така да го кажа, че президент, след като приключи своя мандат, ще стъпи активно на политическия терен. Зависи от контекста 2026. Виждаме сблъсците с Делян Пеевски. След като е съсипал политическия живот, защото той е в основата на съсипията на политическия живот в страната на Васил Радев, 26-та година или там, когато реши да прави негов проект и да тръгне в тази посока, смятам, че няма вече в какво да играе тази политическа игра. Тоест заряд няма да има. Нито той, нито който да било. Продължим ли по този начин, който е в момента, ще се стигна до там, че ще се молиме или ще даваме много високи награди на избирателите по телевизор или нещо, за да гласуват. Но може пък да се приеме с закон по-строго, защото мисля, че има разписан такъв текст, задължително гласуване. Ако не гласуваш, да те санкционират, знам ли? Може и това да се роди в главата на законопорците. По конституция аз съм свободен човек и мога да реша да гласувам, мога да реша и да не гласувам. Да. За това са задължителния вот и да не забравяме, беше въведено заради опцията не подкрепям никого. Тоест обратното, обърках се, прощавайте, не подкрепям никога, заради задължителното гласуване. Да. Така че може би ако махнеме тази категория не подкрепям никого, все пак протестния вод не непременно ще се излия в едни негативни гласове, а може по някакъв начин да променя и балансите на вътрешно на политическите партии. Ще се излее като отидат за гъби. Ох, и това сме го чували, да. Благодаря ви. Между другото, чували сме го и от политически наблюдатели, които са канени в студио изборно и така. Мен нямаше хора за гъби. На хората не им се занимава винаги да коментират политическите процеси. Истината е, че това, което се случва на политическия терен, не помага за промяна в тенденцията. Благодаря ви обаче на вас, че вие бяхте тук и все още коментирате всичко това, което отразяваме и ние като медии. Интересно е, ако не друго, въпросът е какъв резултат ще ни донесе всичко това и колко хора всъщност ще отидем да гласуваме на 27 октомври, когато би следвало господавателя да отреди кои ще ни управляват, как ще изглежда 51-я вече поред парламент и изобщо дали ще се излучи мнозинство. Тепърво отговорите на тези въпроси, надявам да ги получим. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме.